Силен икономически растеж, стабилна фискална политика и обвързаността на лева с еврото са част от преимуществата, които страната ни има по пътя си към еврозоната. Това заяви заместник-председателят на Европейската комисия, отговарящ за еврото и социалния диалог Валдис Домбровскис пред депутатите от финансовата комисия в парламента. Според него високорекордните нива на заетост в България също са добър показател. Съотношението дълг към брутен вътрешен продукт в България е 30% и това е едно от най-ниските нива в Европейския съюз. Така че, както казах, това е наистина много добра фискална ситуация. Междувременно еврокомисарят вижда и облаци на хоризонта на България по пътя и към еврозоната. Сред проблемите са конфликтите в съседство на страната ни, Брекзит, който се отразява на целия Европейски съюз, както и корупцията в страната ни. Освен това, трябва да се наблегне и на политиката за преодоляване на неравенството в доходите. В България се наблюдават най-високи нива на социално неравенство и неравенство на доходите. Трябва да подчертаем и проблемите в образователната система, която трябва да бъде пригодена за бързо развиващия се пазар на труда. Освен това, трябва да бъдат направени реформи в съдебната система, бизнес средата и възможността от нови инвестиции. Въвеждането на еврото в България ще се случи най-рано след 3 години, като първите две от тях страната ни ще прекара в чакалнята за еврозоната.